Магдалена Русева е удушена с примка, захвърлена в необитаем имот, а институциите не заливаха с сухи изявления и технически подробности. Все едно става въпрос за експеримент, а не за отнет човешки живот. Къде бяхте, когато родителите й викаха за помощ? Къде беше вашата реакция, когато се знаеше кой е последният човек видял момичето живо? Кога ще признаете, че се провалихте с гръм и трясък? 4 дни едно дете лежи мъртво, а вие убеждавате семейството, че тя се е била укривала от тях. Какво укриване, когато е удушена? Какъв обход на района, когато тялото е било само на 600 метра от местопрестъплението? Проверили сте къщите, но не сте открили тяло. В бидон ли не погледнахте или просто не ви пукаше? Прокуратурата говори за срив в отношенията, за връзки на обувки, които душат, за разследване дали са пили алкохол. Какво значение има това, когато фактът е един: момичето е мъртво, а вие не я спасихте? Кой ще понесе отговорност? Ще има ли оставки? Ще има ли разследване на самите разследващи? Кой позволи това прикриване? Кой реши, че едно 18-годишно момиче просто е изчезнало доброволно, без да се задейства всичко веднага? Кой носи вина за тези изгубени дни? Стига сме слушали оправдани брифинги. Обществото не иска технически термини, иска отговори, справедливост и действия. Не след дни, не след протести, а сега. Докато вие бавите документи, експертизи, други деца може би вече са в риск. Маги вече няма да се върне, но вие, прокуратурата и полицията, ще останете ли безнаказани, както твърдите, че се случва в тази държава? Коментар: Тодор Стефанов, главен редактор на информационна агенция News 24 София.